И здравейте отново, приятели от YouTube, аз съм Primo34. И за пръв път снимаш. Да. Аз съм в Game. Сега ще играем Binding, Stick Bang... Кажи го ти, че аз не мога да го изрека. Много е трудно. Stick Bang. За първи път снимаме на тази игра. И клавиатурата ми струва. Знаем. Няма нужда да ми казваш. Браво на букието! Да. Как се предвижда? Аз играя Minecraft, трябва да съм свикнал с тези клавиши. Уж трябва. Уж. С S са Знам. Не го показваш. Хитрец той. Да играем 15 игри. Който вземе... След това може да снимаме на Minecraft. Играем 10. Играем 10 и 19. След малко може да играем на това. Давай. Как го да е? Няма да стане. Няма да игра на Minecraft. Що? Какво трябва да съм? Много далеко изглежда. Може да снимаме на Minecraft двамата създаваме основно Бега и Морукс. Значи те време за никой. Чего? 1-0 за мен. Браво на букет. Ще спреш ли се? Много съм играл, направо никой. Много време не съм играл. Аз повече от твоето време. Да, пътя време. Сега. Двоето от 3-0. Това си ще качи в YouTube. Да. Ще споделя да аднем в нашия профил или не. Имам 2 седмици изпитателен срок, все пак да не ускорявам нещата. На мен без това не ми се играе на това, ама карай. Окей, момент. Да, вече 2-0. Аз броя си точките. Ми ти с по-гочени клавиши, аз мая с някакви W. Аз съм глична. Виж. Толкова за бъгна. Глична. Така, приятели, ще играем 10 до 19, както казах, давам 8 дали. Аре, какво става, само бъга. Бъгна ми спейса. Бъгна ми спейса. Или както от тук нататък Морокс ще ме нарича, защото дома съм да ги е много дълго. Там. Да, Морокс вече ще нарича така. Може да снимаме след 1-2 часа на... На CS или Minecraft? Ще снимаме на CS или на Minecraft. Или на Pokemon. Да. Ако искате Pokemon, пишете в коментарите. Ако не искате, пак пишете. Ние пишете. Да. Ще играем 10 до 3-0, сериозно бе. Да. Ще снимаме навсякъде, на всички игри, които... Да. Шегувам се, ще играем на Minecraft, Когато почнат да ви тръгват повечето игри така. Само ще добавя нещо. Давностно BG, или както е му новото име, Tan, каза, че ако спрати Windows 7, Microsoft няма да съществува. Ти така съм. Ти па не го каза, Сочи. Май на те, ако са спрели XP, защото тогава не се е срутила. Еми чакай да спрати Windows 7. Ой, кой ще става тогава, май? Еми нищо, ама ще има TNT навсякъде. Ще има TNT навсякъде. Големи протести, дай защо да бия? Не знам, защото ме мързи да играя. С S утре. Айде бе, постарай се малко. Биота 4-0. Май, нали да? 4-0. Някакъв бас нуба съм Майя. Аз на Майнкрафт почнах преди 2-3 дена. И все още съм нубес. Не съм кой няколко про, като давно съм. Най-важното е, че трябва да си купиш нова клавиатура. Да, това е най-важното, че трябва нова клавиатура геймърска. Ама нищо. Не ти трябва геймърска, трябва ти някаква, която да работи. Добре. Да почна да играеш, Май. Бати дявола. Уж дявола избраха, той дявола гач предателя. Бати илюмината. Някакъв предател Майя. Бати илюмината си. Не знам. За тази игра ще има игри още свършваме. За колко игри свършваме? Когато някой направи 10. Значи, Дани,
Айде. Значи. Съпрех си мисълта. Значи ще има линк за тази игра в описанието. Фък. Извинете. Това беше без истина. Значи 5 на 0. Ще има Дали линк сте към... са? Ще има линк към тази игра. В описанието, да. Айде, Дани! Ти си някакъв малко се правя точки. Ще има линк към описанието. В описанието! Да, в описанието, че Значи, той търси Google преводач. Description какво е? Стига, бе! Виждаме. Що трябваш да го казваш? Ай, Карай, не да. казах вчера на народно. Стоп, какво казва? Да, не се правя да уча английски. Няма да кажа. Може да качим някои клипове на... Аз ще направя малко обработка на този клип. Да. Края да има. Вместо свободна. Направих 2 точки. Как не ме е сара? Да, направих няколко. Браво. Ай сега, пусна. Да, не стегни са малко. Да, Марина! Тя от малко тежи отпадни процеси. Айде, значи вода вече с честно. Значи още 4 и свършваме клипа. Да, още 4. Стегни са малко, човек. Не бъди толкова фъкъл, аз все пак. Айде, ако искате вратнете накрая да видите кошечки. Аз съм. Има и едни тостери, такива неща. Не играйте с тях, защото са много гадни. Ти никога не си играл с тях. Играх един път. Сам. Много е гадно, защото не можете вие да го управлявате, управлявате с мишката. По-гадни са настройките на графиката. Не на графиката, ами на това. Вече започваш да се измисляш малко. На контролите. Са по-гадни настройките. Да, като не можеш да играеш. Да, май с мишката някакъв да играеш. Това да не ти е на Майнкрафт, бе. Аз на Майнкрафт свикнах с мишката, ама. Сега път на това. 7. Значи, ще има линк в описанието, искаме да коментирате, да харесвате. И хейтвате на ден чанала. Не, сигурно съм. Не му знаете чанала. Primo 34. Трикър БГ. Как го е? Primo 34 си направихме това, вече не е Трикър БГ. Да, сме продли. Не, бе, сигурно съм. Това трябваше паузирам Майлан, трябваше това да чува. Шегувам се, бе. Митко ти го даде, нали? Да, Митко ми го подари. Ама нали част от неговата история беше. Аз бях по война. Ако не вземеш името, ще го дам. Сериозно? Да, ще иска. Много ми хареса. Точно за това се го снимам. Започвам малко да поиграваш. Малко. Аз съм бачи нума на тая игра, гледай май. Нума, извинете, приятели. Добре. Го направи грешка в думите. И това беше от нас. 8 на 0, бе! Още 2 точки, мая. Още 2 игри и 2 точки. Добре, 2 точки. Пък съм. Сериозно ли, човек? Човек, настроям микрофона вече, какво искаш? Да не настрояваш микрофона да играеш. Ние един ден с него се пробвахме да поставим нов световен рекорд на тази игра. Да. Ама не онлайн, ами на живо. Трябваше да снимам с камерата. На живо друг път. Не, бе, ония път, когато бяхме на игрището, Помниш ли? Не. Да. Федербол направихме си рекорд. Да, 4 пъти ударихме ръцето. 4, да. 1, 2. Почнахме да поигра малко. Да, майна, ударих тавана! Преченка. О! То удари стената на една. Извинете. Извинете за тази пауза. И ако трябваше да помогна на сестра ми. Да, другия път това се не снима. Почти стана 10 минути. Отдолу може да видиш. Да, само 19 мегабайта. И последна. Значи програмата Fastman Capture може да свършите от Замунда или да се изисквате uTorrent или BitTorrent. При свалянето аз ще сваля и GTA San Andreas Electric City. Може да... Electric City е само мод за това. И да вода 9 на 0. Това е последния матч. Айде, не.
Ще я сваля, снимам клипове на нея, ще ви изпратя линка. Човек, разиграем малко. Добре. Не! Изнете за това. Не. Аз така пропускам. Игра с лявата ръка. Аз съм с дясна и лява. На мен ми е по-неудобно. С луса скача. Не с пес. Пък. Чак сега ли трябваше да го кажеш, май? Толкова се бърна. Ти не се бърнаваш. Не. Хай. За първи път толкова много. Ако ма би. Добре, давай. Девет на една. Оставиш това. Добре, сега не ми се оставя. Последния матч все пак. Оле, виж какво направи това! Да, последния матч. На теб ти остават още. На теб ти остават още 9 до победата. Мога да се разкарвам този клип. Можем да го държим до 20-30 минути. Може ми е мръсно да играя. Чакайте на други стик игри. Ще играем на има една Warrior Game. Warrior Game, не знам. Она дето с войниците. Она дето бих 2 пъти подред. Ще играем и на други игри. Да, всъщност ще правиш ли поредица? Ще правя, да. Добре. Ще направим поредица Minecraft, CS, GTA San Andreas. И това беше от нас, това беше от мен, Primo34 и Downloads на BG. Коментирайте, харесвайте и чао!